Благовещение е един от най-големите пролетни празници. Той е част от Великденския празничен цикъл и винаги се отбелязва на 25 март. Благовещение е празник за всички християни, независимо от традицията и църквата, към която принадлежат. Според Библията на този ден, Архангел Гаврил донася на Дева Мария благата вест, че тя ще роди спасителя на човечеството, сина Божи Исус Христос. В народните представи този ден се свързва с идването на пролетните птици и с окончателното пролетно пробуждане на природата. У нас благовещение се свързва и с идването на пролета, затова на този ден задължително трябва да се яде нещо зелено – куприва, спанак, лапът. Традиция е също на трапезата да има риба, като обикновено се приготвя рибник. Задължително се пече пита, която се намазва с мед и се раздава на съседи и близки. Според народните вярвания, на този благ ден по-леко и бързо зарастват всички рани. През деня всяка отрова губи силата си. Стопаните премитат къщите и дворовете, палят огньове, които прескачат, за да не пострадат от змийско охапване през лято. Поради същата причина, жените не докосват игли, куки или конци. Вярва се, че ако на благовещение се засаждат дръвчета, те ще родят много сладки плодове. На този ден се става рано, за да е богата годината. Имен ден празнуват благовест, благовеста, благо и блага Евангелина Вангел.